Човек е добре да живее, накрая все някой му нарушава комфорта. Вече няма ъгълче, където да се скриеш, камо ли да дебнеш гълъбите през прозореца на този все по-малък дом. Аз категорично няма да чакам 9 живота, за да живея на широко. По-голям дом вече е още по-лесно от всякога. По-ниска лихва, по-ниска обща цена на кредита, индивидуален подход, специално предложение при рефинансиране. Ето ще е мой ден, но може и да ви давам да спите в него. Фибанк. Моята банка.